Гладиатори старейшини! Последна номинационна битка за сезона! Искам да видя най-добрите войни! Готови ли сте за битка? Да! Готови! Екшън! Аре, момчиле! Дай газ! Рълев и Момчил тръгват. Дигайте, момчета! Ама Стагарков и Михаил хващат кошовете. До кога с тебе, момче, бе? Искам на финал с тебе, брат. Ще стане, споко. С момчил си имаме една така много приятна спортна злоба помежду ни, защото винаги тръгваме първи по трасетата и винаги се ядем един друг. Смятам, че Момчил ми е най-сериозната конкуренция до финалите. Рълев и Момчил вървят рамо до рамо. Обичайната двойка. Колко една турбичка? 2 килограма. Мале. Бая курсове ще правят. Тук ще осъмним. Кошът тежи 10 кг. Всеки един от двамата има допълнителна тежест от още 10. Така че стартът за Мастагарков и Михаил е от 20 кг. Първи две турбички за гладиаторите са в ръцете на Рълев. Момчил също е готов. Рълев преодолява без проблем куба и тръгва през везната. Накосан беше Рълев. Да видим сега как ще се справи. Първа стрелба за Рълев. Отраз! Браво, бързо! Невероятно изпълнение на Рълев. Две една след друга. Браво! Мартин тръгва по трасето за гладиаторите. Хайде, Марто, ти си, момче! Заради тебе, хайде! И вече 25 кг са в коша на Михаил. Да! Айде още едно! Браво! Първа турбичка отбелязва и Момчил. Аре, момче, можеш! Можеш! Да, човек! Ето го точното изпълнение за Момчил. 25 кг и за Мастагарков. Сори за... Дунев тръгва по трасето. Успя да натрупа малка преднина Рълев. А с двете си перфектни изпълнения тя стана все по-голяма. Ай, Краска! Внимавай! Мартин вече е на кулата. Нямам никакви проблеми по трасето. Минавам го максимално бързо. Две турбички на Мартин вече са на земята. Вижте какво минаване на Дунев през гумата. Браво, бе, Краси! Дай, Краси! Никакви проблеми на Мартин през везната. И сега да видим стрелбата му. Не, първи пропуск. Айде, Краска! Втората ще е вътре. Добро изпълнение на Мартин. Да видим второто му изпълнение. И да! Мартин е готов. 30 кг вече тежат на Михаил. И сега идва най-тежкия пост за гладиаторите. Сила, Крас. Пропуска Дунев. Добре, добре. И втората турбичка също пропуска коша на Мастагарков. Давай, Вили, айде! Можеш! Ново изпълнение и отново пропуска Дунев. С повече сила, още сила. Точен е, просто му трябва малко повече сила. Айде, Вили, давай! А в това време Виолета преминава през люката на смъртта.
Браво! Браво! Точно изпълнение за Дунев. Браво! Нищо, дай пак. И второто обаче пропуска. Айде, види с засилка там! Можеш! Браво! Айде, тичи! Второ точно изпълнение за Дунев. 30 на 30. Sorry, guys. Не, споко. Браво, Вили! Денислава сега тръгва след майка си. Усещам дискомфорт в тазобедрената става, въпреки инжекцията, която ми биха. Аре, Денка! Не искам да съм бавна по трасето и да дам максимума, който мога от себе си. Лошата новина за Виолета е, че тя ще трябва да минава по-често. Защото гладиаторите са с човек по-малко. Благо, не искам да изпускаш, брат. Можеш, нали? Сигурен съм. Браво, че дръж. Дръж! Няколко пъти се обръщам надясно и поглеждам Мартин, защото искам да видя неговото изражение. Той гледаше като плашен заек, който буквално съм станал с пушка срещу него и всеки момент ще го стрелям. Аре, Вили! И да видим колко време ще трябва на Виолета, за да извади турбичките си. Браво, Вили, браво! Ех, как трябваше малко по-силно да фърлям. Ето я и Денислава. Ще настигне ли майка си? Точно така! Или всичко ще се решава на стрелбата? Все пак успява Виолета да извади турбичките по-бързо. Айде, Вили! Денислава също вече е готова. През гредата. Не, Виолета ще трябва да започне от начало. Денка, бачкаш. Да видим как ще се справи Денислава. Тук трябва да се бърза! Да! Браво! Успява да премине Денислава. И в момента има обрат. А Виолета ще трябва да мине още веднъж през звездата. В момента старейшините повеждат. Не пести сила. Още. Не мога да повярвам, че нещо като елементарната везда ще спъне Виолета. И Виолета преминава. Сила много. Браво, това е. Браво. А в това време Денислава отбелязва първа точка. Браво, още един. Да видим сега. Виолета, висока парабола, пропуска. Айде си! И втория изстрел пропуска. Да видим турбичката на Денислава. Още малко! Също отказва да влезе в коша. По-бързо! О, това ще е добро изпълнение. Айде другата. Виолета изравнява резултата. Давай, и напред! Този път пропуска, да видим Денислава. Браво! И да! Денислава е готова. Денислава предава щафетата на Виктория. И старейшините водят. Майка ти! Айде, давай, не го гледай, по-бързо! Мъчи се вече, мъчи се! Изобщо не се мъчи. Виолета стреля. О, да! Точно изпълнение за Виолета. По 35 кг и за двамата. Браво ви. Ралев има възможност не само да изравни резултата, но и отново да поведе. Току-що Виктория премина от другата страна на люлката на смъртта. Виктория е една от най-бързите и най-добре подготвените жени на трасето. Но все пак Кралев успя да застигне Виктория на гумите. И отново имаме обрат. Гладиаторите си връщат преднината. Предимството отново е на тяхна страна.
Рълев отваря ковчега и изважда 2 торбички. А Виктория го следва по петите. Страхотно преминаване на Виктория. Много добро темпо. Да видим второ преминаване на Рълев през звездата. Никакви проблеми. Предния път ве от 2, да видим стрелбата на Рълев този път. И ръбче за Рълев. Втория път обаче отбелязва. Айде сега, внимателно. Да видим. О, лошо изпълнение от страна на Рълев. А Виктория идва. Безпроблемно преминаване на Виктория през звездата. Рълев отбелязва. И сега Мартин продължава напред. Силно. Още. Още сила. 40 кг за Михаил. Не така, не. О, това ще е пропуск. Усети си го. Ти си Лоша стрелба от страна на Виктория. А Мартин тръгва. Знае, че има нужда да натрупа предина за Виолета. Повече по-напред хвърляй. Браво! Да! Е, това е, да, супер си. Давай. Дръж, Мишинка! Супер си, Мишо. А Виктория продължава да бави старейшините. Браво! Е, това ти е хвърлянето. Браво! Втора турбичка и отново пропуск за Виктория. Много дръж. Айде сега го усети вече. Дръж. Държа спокойно. Първо, второ, трето, четвърто, енто хвърляне и турбичките не влизат. Започвам да се изнервям, че няколко пъти удрям коша, но все не е достатъчно и просто се надявам всеки следващ път да е точно. Браво! Мартин пропуска първия път, втория отбелязва. А в това време Момчил се катери през люката на смъртта. Нов точен изстрел за Мартин. Браво, Мартин. Дръж, Мишинка. И Виолета тръгва по петите на Момчил. Аре, Вили! 45 на 40. Дръж, Мише! Браво, Дръж, Благо. Искам да държиш, Благо. Благо се изморява. Дръж моето. Лъжат те, не се измори. Изненадан съм как гладиаторите успяват да преминат трасето. Получавам турбичка след турбичка, килограмите се дигат, а хвата ми започва да омалява. Благо, точно така си, дръж си. Айде, можеш. По-гладен си за победа. Дръж. Айде, момче бой! Дай газ, сик, лок! Айде, Вили! Браво, жено! Натегна ли леко? Натегна ли ти леко? Има много време. Има много време. Да? Той ми казва, че усеща много леко умора, но може да държи още много. Аз го попитах не случайно, защото виждам, че почва да се изморява и му се нарушава стойката и знам, че не му остава много. Тяхното е по-тежко. Виж го, мъчи се, Мишо. Мъчи се. Изпуска го, брат. Дръж. Включи се, Мише, не слушай! О, криза за Михаил. Слушай, когато се говори. Успява да я овладее, а в момента Момчил идва да направи задачата на Мастагарков още по-тежка. Страхотно изпълнение от страна на Момчил. Тръгват, изпускат го. Дай! О, беше готов да предава щафетата, но
турбичката му просто не влезе. Аре, Вили! Отново пропуска Момчил. Това е добре дошло за Виолета. Този път не пропуска Момчил. Браво! Айде, Краси! 45-45, нова криза за Михаил. Дръж Благо! Дръж Благо, дръж Благо! Хайде, Вили! Айде, Вили! Чуда се какво ще стане сега, когато Виолета постави своите турбички с пясък в коша му. Давай, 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 прехвърляй ръцете! Айде, браво! Браво! Нова криза за Михаил. А Виолета вади турбичките си с пясък. Много е важен момент сега за гладиаторите. За колко време Виолета ще успее да вкара двете си турбички? Всичко е решаващо вече. Тежестта започва да става голяма и за двамата. Вижте, Мастагарков също се намества. Големи крачки. Михаил опитва нов хват. А да видим Виолета. Безпроблемно преминаване за Виолета. По-висока парабо. И сега да видим. Айде, Вили, по-бързо. По-бързо, Вили. Виолета срещу Михаил. Първия е неточен. Същия начин, само малко по-напред. Втория също ще бъде неточен. Ето го и Дунев идва. Успя да стопи преднината, която имаше Виолета. Мишо изпуска, виж го, Вили, вкарай му ги! А коша на старешините все повече се клати. Не, отново пропуска Виолета. Да видим сега Дунев. Има шанс за нов обрат. Айде, Краска, ти си! Мастагарков или Михаил. И двамата изпитват затруднения. И да! Край! Битката приключи! Вече можем да обявим първите сигурни финалисти в сезон 5 на Игри на волята. Добре дошли на последния племенен съвет този сезон.